Чакай, той фанат ли е? Чакай. Стой. Хванахме штъркъл. Беги, бе. Чакай малко, бе. Чакай, сега ще го спасиме, бе. Спокойно. Ангеле, аз ще фана това ти ела спаси штъркъла. Чакай. Фани го. Ще те удари. Няма да го убивам. Ще те удари. Няма да го убивам, бе, спокойно. Чакай, спокойно, няма нищо. Чакай. Такова нещо не сме преживявали до сега. Чакай. Чакай. Спасяваме штъркела. Ето виждате. Не фанахме риба, но хванахме штъркел. Ангел. Дано да не се е наранил. Няма. Ето, сега ще го спасим. А кордата скъса ли е? Абе, още е кордата. Той да е жив. Чакай, да може. Да не се кончи. Чакай, стой. Чакай, штръкче. Кръченцето му да не се щупи. Няма нищо. Чакай. Всичко отиде. Нищо, по ще го правим. Да спасим штъркела. Къде е отишло това? Чакай да не му прережем крило. Да, внимавай. Къде е отишло това? Ще скъсаме корите и това, ще развалим въдицата. Няма друго вариант. Нямаш ли ноги? О, мило. Сега. Айде, бягай. Дано да е жив. Айде, чао. Браво! Ей, милото. Как не получи инфаркт? Жертва си въдицата. Ето го, човека, който спаси штъркела. Хвана штъркел. Браво. Браво, лети. Снимай къде лети. Къде? Ето го. Браво. Спасихме штъркела.